Беше много добре. 5 на 4. А, има само още 2. Ние сме на 5. Ние сме на 4, той е на 5. Той води с 7 точка. Ето 5 на 5 стана. Сега си. И това, който вкара в тази топка, той печели. Сърновиц, Хостер и Гюнбергер. Не. Си добре? Добре ли си, се питава, че добре ли си? Не, не! Кой? 6 на 5. Кой? Той. Не съм аз. Аз само помагам. Ти си. Давай. Давай пак сега. Пускаш. Аз не искам да ми. Дърпаш. Чакаш. И добре? Съставко ти! Помагаш ти, аз само си пише върху да се нещо и се да връщам. Зави, е сега да ги подари това, че... Няма нищо. Вземе ги, вземе ги, вземе ги, вземе ги. За тебе сега не пуша. Нищо. Вземе си ги да... Абе за някой клиент ще ти поиска... Няма, бе, той би ги... Аз имам спокойно. Зами, не ми трябва, трябва, аз не бъдам на никой. Абе имам горе, му изтекна. Нищо, вземе ги ти, ако искаш ги подаря на някакъв друг. Дате! Да. Айде, давай. Коя дата сме днеска, бе? Ти с тебе. Коя дата? Самичък. Самичък. Вие двамата. Коя дата сме днеска? Не знам. Коя... Добре, добре, Денис. Коя дата сме днеска? Не знам. И аз не знам, Денико. Айде, айде, дате. Айде, стоп. Не, не ха нещо. Сан Мориц, Юген, айде. Аз съм тука. Окей. Okay.